Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot City TV, как се казваш? Ния. Коя песен си избра Ния? Coldplay Paradise. Кога ще поздравиш с нея? Сена Бояджиева, която имаше рожден ден вчера. И... На колко години стана? 17. Да. Още не е пълнолетна? Не. Не можеш да ходите на дискотека? Еми, не може. Нищо, до година? До година, да. Какво ще пожелаеш? Ще пожелая да живе и здраво, и много щастие, любов и късмет. И забавно прекарване. Hotspot.